Остава хора, аз съм TNX TV и сега играем в CSOS малко, да стъкваме. Никола Иджия, как не. Вадим, това е едно дедъще и сега представя как пише, как ме тигна. Май. Какво? Ай, си тир, бе. Бе. Ай, стига. Ай, стига. Бе, колко сте? Тя съм 5 милиона, бе. Гледайте. Нека дет ме пусне и веднага куки. Така. Последния хедшот. Да, бе. Машина сама зе. Дабл кил направих. Пащко. Фак. Къде? И пак умрях. Аз пише ви урнем, както видях. IP на сервера може да сложа. Съм сигурен. Да. Може да ви видите, ако се чуете защо съм в друг профил, трябва да ви съобщя преди да почна да снимам. Но се мести в този геймплей ченал с Дедеско Пенчев. Той сигурно ще прави туториали, аз геймплейове. Да, хедшот. Магически куршум. Уду. Какво друго? Някой друго да я кажам. Нека си разтекваме цеската. Взех си някакво оръжие тук. Няма с представа, ама цъкам с него. Точно го видях. Това беше много гадно. Много гадно ме чекали. И да, то зад мене. Някой има стрелна тук. Някой. Хедшот. Завършване на обучение. АВП! Взех си АВП. Не! Какво? Къде? Какво? Така. Не бих хетнал това. Мисля и на League of Legends започва. И това не беше. Как ме взе то? Turn down for what? Как ме вдигнал? Хедшот. Да, значи в този профил по-малко Майнкрафт, повече разнообразие. Може после и Battlefield, Call of Duty, всякакви такива игри, но не и Майнкрафт, защото почва да ме образва. Това не знам какво беше. Така, ти. То го дигнах. Не завиждам. Нещо много назад да гледаш малко. Опа, хедшот. Тук иди. Има ли други желащи? Да, взех си малко. Да.
О, много хитове. Ама! Пак го хитнах този. Не разбрах как много хитнахме. Абе, хвърлям граната. Еми не, ще гледаш граната. Разбира се, че хвърлиш. О, не може да се качиш. Не може те да се качите така. Опа, о, къде ма дигнато? Лягай. Бегай, бегай! Oh, why? Why kill me? Oh, good. Can't find better. Oh, че ма дигна. И на CSGO може да започна. Само трябва да се купяхме, нали? Не се знае дали ще снимам на нея. Мисля, поречка на CSGO започва. Интересно ли? Какво да кажа друго? Ще изиграм още малко. Ще цъкам още малко. Мисля да свършвам клипа. Добре се получи. Много килове взехме. И като казвам взехме, няма преди сме взели на други типа киловете, че сме убили много. От някой хора, като ми кажа взех кил и те си мислят, че ми взел техни кил, ама... Защото на тях доста често им вземат киловете на моите приятелчета. И не губих. Абе! Не го взехме. Фук! Почнахме доста да умираме. И понеже е нов профил, клипчето ще бъде дългичко. Като начало няма как. Дигнаха. Давай. Днеска може да направя 2 епизода. Или само един. What the fuck? Окей, виждаме пак. Те, аз ще ля контратерористче. Где? Окей, единичките се срещат по-лесно, не повече на едно място. И тъй, че ще ги сваляме по-лесно. Кости, бе, малко! Умри, бе! Ооо, да. Това ми хареса. Което се отнаща. Слушах се чуя телевизора, но аз съм се слушал и много не го чувам. Тъй, че не мога да ви кажа дали се чува много или не. Мисля, че кога съм аз слушалки да чувате нещо друго след на глас. Айде! Бихко. Дигнаха ме. Ту. Аз трябва да сме кога. Сигурно преди да почна втори епизод ще направя ще си ченчка ника. Айде.
Аде, и ти. Аде. Аде, и ти. Аде, тука има някакви. Оу. Фак. Нека презаредим. Шо сме картачки. Стига, бе. Тука презареждаме, шо бити, бе. Гъти. Айде, ще изиграм още 5 рунда. Да, 48, айде, бе. Ако ще ми се прави. Ако някой знае как да стримам, защото съм забрал да ми каже, можеш да получи тип с мен или нещо друго. Там де, няма значение. Добре, тук отдоколе видихме никой. О, fuck you! Fuck you! О! Да, бом. Стига. Ай, стига. Ве! Ще те гръмна. О! Чорт. И да ходим след това за клипа. Достатъчно дългичък стана. Абонирайте се за мене. Чакайте и в TNX TV да качвам понякога. Но много рядко. Който не направят съместен тук профил, може да ме види в TNX TV. Да се абонира за нас. Защото тук ще сме редовни с клиповете. На ден поне 3 клипа ще качваме. И как да ай си тираме. Така. Виждате ли какви хетродни? И да, виждате.